дами и господа. Извините, че ще говорим на български. Надявам се презентацията да е добра и да компенсира това. И преди всичко да благодаря на организаторите, на ръководството, ръководителите на Матица Църногорска, на господин Йован Йовович и на Иван Иванович за поканата. Много за мен е чест и радост и се радвам, че съм тук на този форум. Ще ви представя доклада, който напоследък в тази проблематика работя по един съвместен проект с колеги от нашия институт. Накрая ще видите за него повече. Ранната печатна книга от 16 век като фактор за запазване на християнските традиции на Балканите. Първите печатни книги на кирилица са културен феномен в историята на балканските народи в периода след османското завладяване. Славянските инкунабули и палеотипи от последните години на 15 и 16 век са приемници на славянската ръкописна традиция и посредници към възрожденската книжнина, като утвърждават нови книжовни образци и съдържателно, езиково и в художествено отношение, към които се придържат по-късните печатни издания. Първите южнославянски печатни книги са тясно свързани с историята на Черна гора, последната независима балканска държава в края на 15 век, когато в нейната столица Цетине Джурдж Сарноевич създава първата печатница на Балканите. В началото на 16 век в Венеция Божидар Вукович Подгоричанин открива най-голямата и продуктивна славянска печатница и нейните издания нейните издания са в по-голям тираж, разпространяват се на Балканите, намират широк прием, чрез една добре развита търговска мрежа през Адриатическо море, крайбрежните пристанища на Дубровник, Котор, през Белград, Видин, Никопол, София, чрез манастирите в Скадра, Дечани и Милешево към вътрешността на Балканския полуостров. През втората половина на 16 век Яков Крайков разширява, който е роден близо до Кюстендил, Коласия, и който наследява печатницата след сина на Божидар Вукович Винченцо и след Стефан от Шкадра, Яков Крайков разширява търговската мрежа на юг и към Скопие, което пише той в послеслов на една от своите книги, издадена през 1569 година. Така изданията на венецианската печатница проникват на Балканите, за да осигурят нужната богослужебна книжнина за всички православни народи, както пише Вукович, за сърби и българи. Така ще очертая някои основни посоки, в които можем да разгледаме печатните книги като фактор за запазване на християнските традиции на Балканите. Първо, богослужебните книги през 16 век са необходимост. Те са основен фактор за опазване на християнската вяра, за осъществяване на литургичната практика в църквите в един тежък исторически период за всички православни църкви на Балканите. Водещият мотив за отпечатването на тези книги е именно недостигът им в православните храмове, тъй като голяма част от ръкописите са унищожени от агаряните. Това е отразено в послесловите на почти всички издания в този период. Църкви празни светих книг или умалени светих книг, разхищением, раздаранием, агарянских чет. И това са мотивите и на издаването на първата печатна книга в Цетине, на Цетинския Оптоих, както и после на книгите, които издава Божидар Вукович. Славянските печатници на Балканите възникват първо в столиците на Черна гора и Влашко, логично Цетине и Търговище. Следващите се откриват в по-големите манастири, които по това време са обединяващи центрове на православното население. Горажде, Руйно, Гречаница, Милешево, Мръкшина църква. С известни прекъсвания през втората половина на 16 век функционират и печатниците в Белград, Брашов и Букурещ. Цетинските инкунабули са
добре познати тук на аудиторията и няма да се спирам на тях. Имам отделна публикация за тях и Матица Черногорска направи фототипно издание на Цетинския псалтир преди няколко години. Ще подчертая само, че те поставят началото на южнославянската типография, въвеждат основните параметри по отношение на съдържание, на литургично съдържание и графика и стават образец за следващите печатни издания. През 1508 година с покровителството на влашкия войвода Радо IV Велики в столицата Търговище, Монтения, е открита печатница. В нея са отпечатани 3 богослужебни книги, които заемат важно място в южнославянската типография и съответно в историята и на българското книгопечатане. Войводата Радо е женен за Катерина Църноевич, племенница на Иван Църноевич, и е наречен Велики, защото приема в неговите земи изгонения от Цариград вселенски патриарх Нифон. Владетелят е известен и като щедър дарител на манастири в Света гора, в Синай. Изданията от Търговище се определят в науката като влахо-български, тъй като носят особеностите на средно-български език и търновската правописна норма. Служебникът от 1508 година съответно се приема за първа румънска, но и за първа българска печатна книга. Редица учени застъпват тезата за пряка връзка на тази печатница с Цетинската, като приемат, че печатарят иеромонах Макари от Цетине и свещен инок Макари в Търговище са едно и също лице, въпреки че изданията се различават доста по отношение графиката на шрифта и инициалите също. Приликата между изданията на двете печатници в Цетине и Търговище проличава най-вече в големите квадратни заставки, изпълнени в характерния за ръкописната традиция на балканския плетеничен стил, като в центъра са поставени съответно гербовете на Гюрк Църноевич в доглавия Орел, а в Търговище Врана, държаща в клюна си кръст. Силно повлияние от гравюрите в Цетинския, ето ги с гербовете вътре, силно повлияние от гравюрите в Цетинския октоих петогласник от 1496 година са следващите издания на печатен октоих в Търговище 1510 и в Грачаница 1538 и 9 година. В развитието на южнославянското книгопечатане се наблюдава особено силна приемственост, континуитет по отношение на текст и оформление, като това е особено силно по отношение на печатните Евангелия, тъй като Евангелието съдържа сакралния текст, служи в олтар на престола. Така че Четвероевангелието от Търговище се превръща в модел за всички художествен образец за следващите такива литургични издания на Евангелието от печатниците в Горажде, Руйно, Белград и Мръкшина църква. Продължителната употреба и интерпретация на едни и същи декоративни елементи е не само практично по отношение на типографията, но улеснява разпространението на изданията, тъй като те стават разпознаваеми и лесно разпознаваеми чрез вече утвърдените заставки и инициали, както виждате в случая заставките в началото на текста и инициалите от печатницата на Божидар Вукович долу, които в последствие са заменени с инициалите на Яков Крайков в център. Още един пример за подобни заимствания в южнославянската типография. В предисловията и послесловите на първите печатни книги, това са така наречените анаграфски текстове, се споменават познати географски топоними, манастири и църкви на Балканите, което убеждава тогавашния читател, свещенослужител в повечето случаи, че главните духовни и културни центрове на православието съществуват и функционират. Важен маркер за историчност, за религиозна и народностна идентичност са имената на владетелите меценати, продължители на аристократични родове, като владетелите на Черна гора и Влашко, войводата Божидар Вукович с неговото родословие,
Тук момент само да върна. Това е епистолията в Псалтира, който издава сина на Божидар Вукович, Винченцо Вукович, и именно в нея обяснява завещанието и желанието на Божидар Вукович да бъде погребан в църквата в Старчево, за която спомена колегата преди това. В този период за балканското население, лишено от своя държавност и институция, особено значение придобива този спомен за родова аристокрация и съществуването на нейните потомци. Силно въздействие върху религиозността на обикновения християнин оказва църковната иерархична структура, отбелязана в книгите. Например, в втория послеслов на празничния миней на Божидар Вукович са изброени източно-православните патриарси. Константинопол, Нови Рим, както виждате, престол Вселенска му, Патриархо, Кир, Еремия, в Александрия и така нататък. Наградските текстове предоставят актуални сведения за конкретния исторически момент, за обществено-политическия, църковен и културен живот и съдействат за поддържане на християнските традиции, съхраняване и предаване на културно-историческата памет на поколенията. През 16 век венецианските издания въвеждат нови съдържателни и художествени модели в южнославянската типография и в общославянската книжовна традиция. В книгите на Божидар Вукович за първи път са отпечатани жития и служби на южнославянски светци, както и някои широко разпространени апокрифни текстове. В периода на османската власт важен фактор за запазване на религиозната идентичност на православните християни на Балканите е поддържането на един общ пантеон на южнославянски светци. Венецианските издания на Вуковичите имат най-съществен принос за това, като тиражират и популяризират житията и службите на Свети Симеон, на Света Петка, Свети Иван Рилски, Прохор Пчински, Йоаким Сарандопорски. Паметите на светците са отбелязани в месецословите към всички богослужебни книги и в молитвениците за лично ползване, или както се казват сборници или книги за пътника. Това е първата такава книга, издадена от Божидар Вукович през 1520 година. Показвам ви кадри, които са от нашите библиотеки и архиви в България. За съжаление, именно изображението на Света Петка е откъснато и почти в нито един от екземплярите то не е запазено. Т.е. то е използвано като малка икона от тогавашните читатели, които са ползвали книгата. Така, житието на Света Петка Търновска от патриарх Евтимий е отпечатано за първи път в тази книга от Божидар Вукович, за първи път и с нейното графично изображение. Впоследствие при Божидар Вукович и Винченцо Вукович и след него при Яков Крайков преиздават този молитвеник на Божидар Вукович многократно. И е тиражиран, много разпространен във всички балкански страни. В България съответно са запазени доста екземпляри от него. Разпространението за първи път, всъщност службата на Света Петка е отпечатана от Божидар Вукович в празничния миней със същото изображение, което публикува в молитвеника от 1520 година. Така, това са кадри от фототипното издание на празничния миней, което направихме съвместно с Матица Църногорска и Националната библиотека Свети Кирил и Методий в София преди няколко години. Разпространението на култа към светицата покровителка на България през 16-17 век е свързано с пренасянето на нейните мощи през 1521 година от Белград в Яш и през 1641 година обратно към Яш. Широката употреба на празничния миней, в който са поместени гравюрата, житието и службата на Света Петка, също допринася за популяризирането на култа към светицата, който е особено силен в западните български земи. Това е района около София, Самоков и Кюстендил.
Наблюденията ни върху запазените в България екземпляри от тази книга показват, че българските църкви от 16-17 век в този район, посветени на Света Петка, са притежавали венецианските издания на молитвеника във всичките му тиражи или празничния миней. От известните в България 14 екземпляра на празничния миней на Божидар Вукович, 2 произхождат от едноименни църкви, посветени на Света Петка в района на Самоков, Белчин и в района на Софийско Ради Бож. Венецианските издания имат широко Венецианските издания имат широко разпространение в западните български земи, за което допринасят няколко фактора, освен географската близост. В Западна България се намират най-големите български духовни и книжовни средища през 16 век. Рилската света обител, Рилския манастир, манастирите от така наречената Мала Света гора, разположени около София. Българските селища Кюстендил, Самоков, Радомир, Банско са под църковната юрисдикция на възобновената през 1557 година Печка патриаршия, а пък в този период нейните патриарси насърчават богослужението на славянски език и съдействат за разпространението на славянската печатна книжнина, което и улеснява разпространението на култа към славянските светци и новомъченици от този период, средата на 16 век. Каквито са свети Георги Нови, свети Никола Нови. Сред всички издания от 16 век обаче се откроява една различна по вид, съдържание и предназначение книга, сборник за пътника, различни потреби, издадена от Яков Крайков през 1571-72 година. Тук виждате кадри от фототипно издание, което преди години направихме в нашия институт Център за славяно-византийски проучвания. По 2 от екземплярите, те са запазени 4 в света само, като 2 се намират в библиотека Амброзиана в Милано, 1 в Лайден университета и мисля, че няколко фрагмента в Петербург. Тази малка книжка, съвсем джобен формат с размери 7 см, събира се между двата пръста, е единствена по рода си в южнославянската типография от 16 век. Има важна роля за съхранение на християнските традиции, религиозната идентичност и културната памет на православните народи на Балканите. Това е книга за грамотния тогава човек, казва се книга за пътника, книга за търговеца, за пътуващия християнин, дори по-скоро би казала книга за християнския поклонник, тъй като тя съдържа месецослов, описание на мощите, които се намират в Венеция по това време. Изброени са 60 мощи на светци, подбрани молитви, апокрифни текстове и часослов. Само ще изтъкна, че тези текстове се открояват в славянската печатна традиция през 16 век, а и след това имат силен ефект върху православните християни на Балканите. Тази книжка е много разпространявана, съответно силно използвана и много малко екземпляри от нея са оцелели за нас. Този сборник на Яков Крайков е бил популярен и те бил преписван в известни преписи ръкописни от него. Тук ще дам пример с апокрифа Успение Богородично, в края на който се споменава българския цар Петър, в тази част се вижда, и старата столица, българска столица Преслав, като един апокриф от анонимен автор, се казва, че той е умрял в Рим, което не е потвърдено. Части от сборника на Яков Крайков са преписани от поп Станко в същата година на отпечатването, 1572 година. Този ръкопис по-късно, през 1836 година, преписва на говорим език поп Йован Лорович от Черна гора, чийто сборник попада в сбирката на архимандрит Никифор Дучич и през 1886 година я публикува Новакович в списание Старине. В ръкописа на Йован Лорович той включва други апокрифи с свети Григорий и Успението на Пресвета Богородица, като запазва и сведението на Яков Крайков за цар Петър. Накрая искам да представя ролята на славянската печатна книга като фактор за съхранение, развитие и популяризиране на традиционни художествени модели и изграждане на нови такива.
Както иконата, така и книгата е мобилно средство за разпространение на иконографски модели и оказва силно влияние върху православното изкуство на Балканите, не само като текст, но и като образ. Гравюрите в печатните книги, освен илюстративна функция към текста, придобиват важна роля като иконографски наръчник за зоографите, средство за поддържане и популяризиране на християнските празници, ритуали и светителски култове. Ето пример с разпространението на култа на Света Петка, за който говори професор Сашо Цветковски, също спомена. Тези всички примери от манастири са в близост до София, за което също споменах, в Западна България. Тези иконографски модели. По тези проблеми за влиянията върху между гравюрите в печатните издания и изобразителното изкуство са работили доста сръбски учени. В България Петър Атанасов, напоследък Иванка Гергова. С мой колега от института, работейки по един проект съвместно, имаме една обща статия по тази тема и установяваме така интересни примери за разпространение и взаимни влияния между гравюрите от венецианските издания на Вуковичите и нейните наследниците с образци от монументалната живопис в Западна България. Ето примери от изданието на Яков Крайков, като той използва много от гравюрите от празничния Миней, но и негови авторски, за която се смята гравюрата, предишната гравюра, която показах на Свети Илия, на пророк Илия, че е авторска на Яков Крайков. Темата за въздействието и употребата на печатните книги като художествени образци от балканските зоографии е изключително богата за наблюдение и проучвания в различни посоки. Освен като иконографски модел, книгите служат и за образци на стенописната литургична епиграфика, за надписите на иконите, като в тези случаи най-често се ползва като извод Макариевия служебник от Търговище от 1508 година, който в началото показах. И към този текст от служебника се придържат зоографите, изпълнявайки надписите на иконите. Ето още няколко примера от гравюрата от празничния Миней на Божидар Вукович с стенописи от района пак на Западна България в София. Като в средата виждате пък една вече несъществуваща църква в Железна, като този кадър е от един ценен архив на професор Асен Василиев, фотоархив, който се съхранява също в нашия институт, в Центъра за славяно-византийски проучвания. И така можем да обобщим, че първите печатни славянски книги от 16 век имат не само пряка литургична функция, те обновяват и кодифицират съдържанието на включените текстове, отразяват и развиват езиковото и граматическо богатство на южнославянските народи, имат важна духовно-образователна роля за тяхното религиозно и народностно оцеляване в условията на чужда власт. Славянските иконаболи и палеотипи се превръщат в нов носител на християнски традиции и в мощно средство за разпространение на културни влияния и художествени модели. И накрая само искам да кажа, че тези проблеми, както и други, които няма как тук да спомена, с приписките, ръкописните бележки по страниците на печатните книги, които са един много сериозен исторически извор. Това е отделна тема, която се работи. Нямаше как да се спре на нея, както и въвеждането в научно обращение на нови, непознати колекции от печатни книги. Това са все проблеми, над които напоследък работиме по един научен проект в Центъра Иван Дойчев, който е на тема Кирилските старопечатни книги, познати и непознати, разпространение, рецепция и влияние в различни сфери на българската култура 16-19 век. Така че в рамките на този проект предстоят още много разработки и надяваме се нови непознати сбирки от големи манастири в България, имам предвид Троянския или Бачковския, да заедно с музейни колекции от Самоков и Кюстендил да имат публичност.
Благодаря за вниманието.